Историята на Земята започва преди повече от 4,5 милиарда години. История белязана от промени – структурни, еволюционни, климатични. Промени създали и предначертали човешкия живот. Променящи го и днес. Ние хората мислиме, че управляваме нашата планета, но тя е по-силна от нас. Природата винаги е по-силна от нас. Атмосферата се променя. През 4,5 милиардната история на Земята сме имали периоди, когато климата е бил много топъл, нямало е полярни шапки, но е имало периоди, когато сме имали глобални заледявания. Но всичките тези промени са ставали много бавно, в течение на милиони години. Сега за последните 150 години, от когато започва индустриалната революция, атмосферата непрекъснато се обогатява на вредни газове, които предизвикват парников ефект. Това е доказан факт, че количеството на метан се увеличило с 100%, на въглероден диоксид повече от 50%. Това са парникови газове и те идват в атмосферата от металургията, двигателите с вътрешно горене, изсичането на тропичните гори, които поемат въглеродния диоксид и отделят кислород. Проливни дъждове, градушки, наводнения, природни и температурни аномалии, промяна на сезоните. Това е следствието, а основната причина е човешката намеса и немарливост. Тези катаклизми, които се наблюдават, не са само в България. Миналата година имаше тайфуни в Съединените американски щати, в Югоизточна Азия, покачва се морското ниво, доказан факт за последните 30-40 години. Нашата планета е една динамична, саморегулираща се система от милиарди години. Така че всяко едно вмешателство в тази система води до съответно изменения в климата. Човека неминуемо оказва влияние на средата, в която живее, именно с това високотехнологично производство, което замърсява, разбира се. И аз лично се притеснявам, че това ще продължи. Тоест, промените на климата излизат от нормалния си ход, както са били през милиардни години. Зимите стават все по-топли. Примерно от 5-6 години сме нямали студена зима. От друга страна, летата ние нямахме лято тази година. Не сме видели горещини, горешниците минаха, проливни дъждове, които за съжаление взеха жертви в България. Това не е само и в България. В Сърбия имаше такива катастрофални наводнения, в Италия миналата година и по-миналата имаше в Чехия, в Прага, в столицата на Чешката република. Това са щети, които са за милиони евро. Това са човешки животи. Просто е така, много съм притеснен като учен, защото трябва да се вземат мерки. И всеки един от нас може да помогне, като се стреми да не замърсява околната среда, в която живее. В световен мащаб се въвеждат ограничения за намаляване на вредните емисии и за по-здравословен начин на живот. Рециклиране на отпадъци, озеленяване и залесяване на градове и села. Платнените екотурбички опитват да заменят найлоновите, а хибридите и електрическия транспорт се противопоставят на досегашния. За съжаление, нито една от тези мерки няма да има ефект без нашето общо съдействие.